Правя това видео, за да споделя колко много съм доволен от една фирма, която ми направи подовото отопление на таванския етаж. Това са топ професионалисти. Изключително съм доволен от това, което направиха. Работят изключително компетентно, качествено и прецизно. Това, което все по-рядко се намира в днешно време. Показвам директно върху плочата, без никаква замазка. Решихме да сложим изолация. В случая аз избрах 3 см FPS фибран. След като залепих фибрана с лепило за плочки, дойдоха и момчетата. Даже сега в момента показвам как изглежда преди фибрана самата плоча. Сложихме фибрана и повиках момчетата. Те веднага се взеха с разпробиване на място в стената за вградено табло. Ето виждате в момента вграденото табло, което се лепихме с пяна. И в моя фибран направихме канали, с които отвеждаме тръби за конверторни радиатори до определени места в стаята. Момчето се занимава с монтажа през това време на таблото с разпределителните кранове. Изключително съм доволен от тяхната работа, тъй като това би ми струвало супер значителни средства, ако трябваше аз да го направя. Така спестих много време и изключително, пак повтарям, много съм доволен от бързината, с която се случват нещата и същевременно качеството. Виждате, в момента пускаме тръби и ток до самото място. Оставиха ми възможност за включване на камина с водна риза и възможност за включване след време и на термопомпа, след което директно преминахме към поставянето на тези панели изолационни, по които се увиват самите тръби на подовото. Също така доволен съм от това, че ги лепиха, за разлика от повечето фирми, където просто ги нафърлят, а тук ги лепиха. Естествено, отстрани се слага изолационна лента, която обира температурните амплитуди, за да няма напуквания. Виждате, и в момента пръска с пяна, за да може да стане едно по-хубаво слепване с долния пласт изолация, за да се получи едно още по-добро изолиране, през след което веднага преминават към навиването на тръбите. Прави се на 2 кръга, както виждате и в момента. Първи кръг, който е за да е по-ефективно, се прави на 2 кръга, за да е по-равномерно разпределена температурата. Виждате в момента крайния резултат, много качествена работа с страничните изолационни ленти, залепено всичко навсякъде, тръбите прекарани, избрахме си по-хубавите тръби да бъдат поставени, също така прекарано, изолирано абсолютно всичко друго. Остана само тестването на системата, което е с компресор, се надува, за да се види дали има изпускания. В случая нямаше нищо. Топ изпълнение. Следва директно да започваме след тестовете и след като се убедихме, че всичко е наред, следва директно работа с замазката и точно това и направихме. Телефоните ще оставим в първия коментар. Препоръчвам тази фирма на всички. Изключително съм доволен, че и на мен така ми я препоръчаха.